Нашата домашна планина, белязана от изоставени лифтове, надвиснали като призраци над самотни скиори, които се катерят нагоре. Витоша е място, с което сме тясно свързани. Преди нас поколения скиори са оставили следи по склоновете й. Помня първото си качване на лифта на Романски. Имах чувството, че мога да протегна ръка и да докосна небето. Дочувам тракането на котвичката на лифта. Съзнанието ми отваря скърцащата врата на малката чайна на заека, приютяваща премръзнали скиори. Там някъде остават ученическите карания на Спас. Състезавахме се кой ще се спусне повече пъти. Отминали моменти се преплитат с сънищата. Снежните склонове се извисяват, викат ни, а някак си все не можем да ги стигнем. От града Витоша изглежда толкова примамлива и самотна. Но има сутрини, когато планината оживява. Ранобудни карачи се втурват нагоре, още с първите слънчеви лъчи. Once more for me. Are those dead diamonds, baby, or are they stars? Наоколо отекват равномерните стъпки по фирнования сняг, плъзгането на колани и очестеното дишане. So know that you might miss me. Oh yeah. Бързо набираме височина и не след дълго сме на върха на големия резен. Мигове на спокойствие и вперени погледи в рила. Изпускането. Дълго чакан момент. Твърде кратък. Затова се връщаме за още едно.
Did you grab your sleeping bag when you hit the floor? Had you been feeling bad 'cause you've been a bore? You're just lonely. Помните ли онези мартенски дни? Силните карания на големия резен, красивия следобеден склон на Боб. И макар нашите ски хоризонти да се разшириха, спомените ни за тези времена остават и ние се връщаме и ще се връщаме отново да караме на Витоша. And what costume shall the poor girl wear to all tomorrow's parties? A hand-me-down dress from who knows where to all tomorrow's parties. And where will she go? And what shall she do when midnight comes around? She turned once more to Sunday's clown and cry behind the door. And what costume shall the poor girl wear to all tomorrow's parties? Why, silks and linens of yesterday's gowns to all tomorrow's parties. And what will she do with Thursday's rags when Monday comes around? She turned once more to Sunday's cloud. Да срещнеш ненадейно приятели в планината. Няма по-прекрасен момент. Късното следобедно слънце си играе със снега, а ние строим скок на пук на опустелите склонове. С всяко скачане политаме към хоризонта. После бавно изплуваме и искаме още и още. Времето сякаш забавя своя ход, увлечено от нашата игра.
Без да се усетим, вечерта настъпва. Става съвсем тихо. as if to be some kind of test. Призрачните силуети отново оживяват на фона на угасващото слънце. Born out of the boredom of who's better than the rest. Време е да сложим ските за едно последно спускане. This time they wouldn't make. Но следващата зима ще дойдем пак, тук, на Витоша, за да срещнем приятели, с които да прогоним призраците и просто да покараме. The only thing